принцип играл съм срещу... Аз не съм играл. Бил съм така противник като треньор с много големи треньори. И с много големи отбори. Така че няма от кого да се плаша. Крайна сметка нито Трапатони ще играе, нито аз. Искам моят отбор да всява така респект на терена. Ние двамата треньори можем само да се поздравим преди матч и след матч и да дадем напътствие. Нашата работа е до терена. It's not my first time. Димитър Барбатов ще потвърдиш, че няма да играе. Да потвърждавам. He's in Manchester. Може да дойде да гледа матч. He may came to see the game. Да се успокои, Ирландия няма. Много ги е страх от Барбатов. You're very scared of Барбатов. Ще пуснем новия Барбатов. Кажи. Утре ще пуснем новия Барбатов. We have a new Барбатов tomorrow for you. Да, ще равни. Да. Казваш, че трябва да спечелиш, но равенството също не звучи зле при положение, че програмата на Ирландия... Не звучи зле, но след пък, след равенството, ако тук завършим наравно, трябва пък да побеждаваме до края доста мачове. Така пък, ако тук спечелим, ще е по-лесно за нататък. If we make a draw here, we have to win all the games to the end, so it was... will be easier to win here. При всякакъв резултат отборите имат шанс да, нали, ако единият продължи да губи, а другия да печели, нормално е да има и разместване. Аз ще зададем и така шансове и на други отбори. Кой е младият Барбатов? Няма, чакаме го да каза. We are still waiting for him to land here. Или да го изрисуваме. Или другия вариант е да го изрисуваме.